Здравейте, здравейте, момичета, как сте? Добре сме. В тази жега как се чувствате? Доста ни е жега, целите сме потни. Да, играхме федербал, така че Федербал. топличко федербал. Да. Браво! Малко спортна вънка, така лятото да бъдем Идеално. по-здравословни. По-здравословни, добре, по-здравословни. Пиенето на вода влиза ли в здравословния начин на живот? Абсолютно. Пиенето на вода е една от най-важните части на здравословния начин на живот. Трябва да сме хидратирани, за да имаме енергия за тези летни спортове. Да, модерното поколение да каже сега какво ще прави без TikTok, защото доколкото разбираме, парламента ще забрани социалните мрежи за лица под 16 години. Да, аз мисля, поне за мен, TikTok не играе такава важна част в моето ежедневие. Да, отделям време, нали, да видя какво се случва по света, но дори след забраната, мисля, че може да намерим и други начини, по които да си прекарваме в свободното време. С намерите заместител. Да, абсолютно. Ма много хубава гледна точка, харесвам и аз също мисля като вас. Вие заместител на Инстаграма ще намерите ли? Да, повече време навън, повече излизане с приятели, така като човек не ползва толкова много социалните мрежи, може да отдели повече време за хобита, понеже доста хора имат интересни хобита. Аз лично обичам да рисувам и така ще имам повече време. Чудесно. Супер! Значи аз срещнах най-готините момичета в парка и сега веднага им подарявам по една вода Бачково изворна. Заповядайте, момичета, да се хидратирате след федербала. Мерси. Мерси. И успешно лято ви пожелавам! Благодаря на вас.